Така, здравейте! Връщаме се с втора част от втори епизод, посветен на темата за реанимацията, реанимирането, съживяването от мъртвите на орхидеи. Чухме цвети в първата част и сега да видим разни други методи на реанимация, които хората ползват и в частност и Деси. Деска ти си. Да, ами, значи аз съм далеч от успехите на Цвети. Освен, че нямам особено много нерви да се занимавам като теб. А, ще говоря основно за реанимация на фаленопсиси. Причината, естествено, липса на корени. Дали, защото в началото наистина нямах никаква представа какво правя и съм си убивала растенията. Дали са били някакви, така са дошли, различни причини, но основно ползвах на така нареченото наводно реанимация. Тук в тази снимка, която съм ти дала да покажеш, все пак има едно-две коренчета, това черното коренче, което се вижда, има още едно такова, на което потапям връхчето, за да може растението да се хидратира. Водичката я сменям. Значи и през ден да я сменям с витамин D е супер. Но го правя веднъж в седмицата, когато започна да поливам всички. Спирам те А, Ала е Б. Не е ли? Б. Витамина. Спирам те за момент да кажеш какви промоции, извинявам се, промоции, какви пропорции, защото аз лично никога не съм ползвала. Б ли е, Б комплекс ли е, какво Б-комплекс. Б е? Б-комплекс. Да. Б-комплекс, малките червени хапченца, те са по 10 мг, едно хапченце от 10 мг в 500 мл хладка вода. Да отбележа, че винаги поливам орхидеите си с хладка вода, никога с студена вода. А на това нещо А, ефекта му не минаваше ли? Има и ампули с витамин Б, не е комплексно, е само Б и доста по-лесно се разтваря. Аз лично ампулите ползвам, защото ми изнервят хапченцата да ги разтварям, но и двете вършат работа. Много бързо се разтварят. Да, може би 5 минутки, като постои в каничката и после го разбърквам и се разтварят. И И да вмъкна това го нещо за... ползваме, защото помага за корени, промотира по-бързи растеж на корени, така ли? Растението се стабилизира, така да кажем. Много му е хубаво. На мен, аз съм... хубаво му е. Добре. Това е като Цялостно. уния с чесън, дете се кълна в чесън, аз се кълна във витамин Б. А между Религия. другото, добре, чакайте, че се сетих, Религия, янтарна да. киселина не бяхме споменавали. То Ами не не е съм ли я подобно? ползвала. Не съм я ползвала, нямам никаква представа дали... Цвети май беше ползвала по едно Аз съм време. ползвала, да. Ма не можеш Ам, да кажеш, че... не донесе ефекта, който исках. Да. И аз съм Виж сега, за такъв... ползвала без да успея да видя някакъв вау ефект. Много е тъпо от цялото нещо, защото ако трябва да се прави като експеримент, трябва да бъде при еднакви други условия. Еднакви други условия няма. Да, много А, трудно. така че, нали... Има А, и една друга чудесия, моксиаминопорин или нещо от това му беше названието, като един бял прах, не този бял прах, нали? Което не знам за какво говоря. също върши работа, но е трудно за намиране вече. Добре, т.е. да кажем, че има определени витамини, които помагат за по-бързото възстановяване на Същото растенията. е с коренител. Нали? Може да се ползва в коренител. Сега кой в коренител е добър, ето Цвети ползва, пък и ти ще го покажеш после на Разбира се, ще го орхидеята. покажем. Да. Тук говорим за вкоренител на Хеси. Окей. Ето, днеска съм Да. си снимала някакви неща. Подготвила съм се. Така че Добре. основно е да промотираме нови корени. А, Сега, ако няма корени, тогава потапям листенцата, обърнати наопаки във вода. Обаче
точно този тип реанимация е възможно най-бавната. Защото растението се хидратира от листата, започва да пуска едни коренчета много бавно. Тогава, когато е така обърнато наопаки, си позволявам да го опръсквам, ако се сетя всеки ден. По този начин умокрям коренчета, хем Или те поне да започнат розетката. да се вода. Ами и розетката и коренчетата, но понеже растението е обърнато наопаки, не се събира вода в Да, тя розетката, както на просто се децата. плъзга надолу. Нормално, да. Но е много, много, много бавен този метод за реанимация и чудесно би било, ако има поне едно коренче, от което да се хидратира. Сега, ако растението е много дехидратирано, защото сме виждали в групите такива с позбръчкани листа, тогава обикновено го хвърлям цялото във вода, го накисвам, нали, преди да а, го поставя по някакъв начин. Сега, дали в свагнум, дали в кори, дали в бурканче или каквото и да е. Отделно, сега има различни причини да се наложи тази реанимация. Възможно е да е имало някъде гниене а, на розетката, на листата. Тогава задължително третирам цялото растение, го накисвам в фунгицид първо. И по Пак така принцип за водна песента. реанимация, да кажем, че не е подходяща, ако има гниене. Нали, Да, някакво активно, защото вода и гниеща органика става мали мило. да. И никакво торене. Ако има, естествено, гъбични, бактериални заболявания, някакъв проблем, никаква тор, защото азота в тая тор прави услуга на патогените и те започват да се развиват бурно и убиват растението моменталически. Така че само вода и сега в този руд комплекс на Хеси, не знам какво има, но предполагам, че Ами, има фосфор. А, не, значи ти, докато говориш, аз ще ида и ще го взема и ще прочета отзад, но по принцип то не е тор, то е по-скоро има разни аминокиселини, витамини, да, да, алабала, имуностимуланти от този сорт неща, а не тор в смисъл на азот, фосфор, азот, фосфор, калий. калий, да. Да. Така че, Добре. Аз ще ида да го взема все пак, да видя какво беше на гърба му. А ти продължавай. да, сега доста често така наводно в тези шишенца и бурканчета, след една седмица всичко зеленясва, алги започват да се развиват. Затова специално това бурканче съм го сложила в кашпа, тъмна кашпа. И това може би от една седмица, да кажем, на лято. Няма абсолютно нищо, нищичко зелено. Но това с времето го научих, че е хубаво да не са в прозрачни съдове, макар че е много приятно така да се вижда без да се вади непрекъснато растението, но на една тъмна кашпа върши чудесна работа. Това специално растение е пример за... Някъде. Аз с Ами да, там е една от снимките, да, беше в... ако... Аха. Ето го. Да, така като си седи, му е супер добре. А самото растение е на свет. Това е възможно най-бавният фаленопсис ever, лудеманяна. Не мисля, че има фаленопсис по-бавен метаболизъм от тоя. Така че доста време ще си го гледам така с тия коренчета. Метода на цвети, разбира се, е много по-добър, защото коренчетата търсят някаква опора, развиват се по-бързо, когато има някаква опора. Такава водата е малко кофти после при присаждането, защото тези коренчета могат и да помрат, когато ги Не се сложим в адаптират. новия субстрат. Да, няма Да. да се адаптират. Ами, да, но това е по-мързеливо в крайна сметка, защото, нали, като нямаш корени, цвети би Да, както опръсква. каза, опръсквам 3-4 пъти на ден, нали, а това просто го оставяш и разчиташ на въздушната влажност отдолу, която излиза от водата, Да, като се изпарява. да. И Ам, после, и понеже нали, е много рисков е момента, в който от тая водна среда трябва да премине в друга среда, хубаво би било да има сфагнум в новата среда и кори, не само кори за Тоест адаптация. да имаш плавно преминаване от по-влажно към по-малко влажно, а не рязка смяна Точно така. на средата.
Точно така. И отделно коренчетата трябва и да се омокрят, опръскват, за да се види дали в крайна сметка са функциониращи, дали велмена може да поема вода. Нали, не просто пуснали, нали, виждаме, че има дълги коренчета, хайде да ги засаждаме, да, обаче те все още не могат Странно, да... че да, понякога дълги са, а не могат да поемат вода. Ами да, аз имам един мини марк, който е с корени, които са дебели, колкото малкия ми пръст и са около 2 педи и почти има някакви точици на повърхността, които поемат вода. Така че аз не смея да засадя това растение, да го пресадя. Не мога да разчитам, че те ще го хидратират и го държат така, както си е, и тия си стърчат навън корени и толкова, като им А, дойде времето. Деска ще те прекъсна само за секунда, защото си донесах хесито. Ето това Да. е коренителя и няма. В смисъл няма азот, фосфор. Кали, това, Само ми. което има е такива микроелементи. Има бор, мед, желязо, манган, молибден и цинк. И като витамини има B1, B2, фолиева киселина и някаква друга Мгм. Б-аминобензоик асид, което не знам какво е, но някакъв друг витамин явно и то може би пак е от групата на бетата. Наблюдам. И има и някакви аминокиселини, глицин, тирозин, триптофан и хистидин, така превеждам. Тоест, това са витамини и минерали, така да се каже. И аминокиселини. Не е тор, нали, да се прави разлика. И по повод това, че е болно растение и растение в реанимация, не турим. Да, може да ползваме вкоренител. Добре. Искаш ли да... Какво друго? Да, всъщност в последно време, Да. след реанимация, да кажем, или за много мънички растения, които трудно, аз, например, в свагнум не мога да реанимирам нищо. Всичко убивам в свагнум. Много ми е трудно, не знам защо. Не изсъхва, не мога да контролирам влагата, или го преполивам, или е твърде сухо, нещо не ми е окей. И в последно време нещо, което за мен работи прекрасно е ето така засадени в лава камъчета. Сега, само за Това до него, секунда. което е. Ето това. Тук има вкъщи лава, камъни. Ето, малко снимах. Твоите са такива, предполагам. Или са Да, по-ситни? такива са. Ами аз всъщност не знам, взела съм средна фракция. Големите лава камъни ги използвам за катлеите, отдолу в саксиите слагам. От една страна, защото на корените много им харесва да са в тия лава камъни, от друга страна, защото са много тежки и катлеите, като са много високи, понякога падат. Въпреки че са в керамични кашпи, лава камъните ги слагам и за тежест. А пък по-ситните камъчета ги ползвам за много мъничките орхидеи, които имат къси коренчета. Слагам ги в лава камъни и сипвам вода отдолу един-два пръста. Сега ще Някакво покажа полухидропонно снимка. е. Сега ще покажа снимка. Ето Да, ги. порите на лава камъните. Сега Момент. тук съм Ето. насипала и ето, да. Порите на лава камъните вдигат капилярно водата отдолу, леко-леко, и те стигат и догоре. Сипвам малко вода. По този начин коренчето после много по-лесно може да се адаптира в друга среда. И отделно коренчета си търсят нещо, за което да се захванат и растат много по-добре, отколкото ако се даде в първия вариант, така само във вода. Така че това за мен е най-работещо за моите начини на поливане, темпове, време, условия. Вкъщи винаги е много топло и зимата е 25-6 градуса. Влажността ми е около 50 и нагоре процента, защото са доста растения в стаята. Окей. Така,
Какво друго? Нищо не мога друго да кажа за водната Аз реанимация. мога да кажа за лава камъните само, че се продават в различни фракции и че тези, които са по-дребните, обикновено се водят за терариуми и за такива, в смисъл за животни, в смисъл за разни там гущери, игуани и такива неща. Тоест от зоомагазин могат да се купят и също така ги има по строителните хипермаркети, мисля, че. Ти откъде Да. си ги взимаш? Ми от някои от строителните. Мисля, че от бриколаж или от... Как можа да го кажеш? О, Точно Еми, не той бях там и няма някога съм лава ги взела. камъни. да, ти нали днеска ходи и няма. Питах 6 човека и те ме питаха за какво ги ползвам и аз казах, няма значение, важното е, че трябва да ги имате. Нямаха лава камъни в Аз бриколаж, И така че кажат майка си и баща си. И отделно да кажа, че не могат да се чупят. Ако някой си мисли, че си купи голяма фракция, едра фракция и ще си начупи камъчета, няма да стане тази работа. Да, и аз мога да потвърдя, защото аз имам такива, които са мега огромни, които не са за терариуми, а са водят се там за камина, за барбекю. И те са огромни, тия, които на клипчето ги показах от картонената кутия, те са за барбекю, огромни са и всъщност аз пък в тях си съдя вандите. Моите Да. ванди са в керамични сакси, в такива огромни, големи парчета лава камъни. Да. И това викаш работи. Ама колко често трябва да доливаш? Като свърши, аз наблюдавам корените отгоре дали са зелени. Ето сега едното коренче се вижда, че е зелено. Като цяло не ги оставям много без вода, но наблюдавам ги. Колко често е то като с поливането малко, колко често, когато има нужда. Чакай сега, когато има нужда и кога ги поливаш са различни неща, поне при мен. Аз ги поливам, когато имат нужда. Добре. Добре. Окей. Искаш ли нещо друго да добавиш или Искам да кажа, че е много, много, много е бавно да се реанимира на водно с обърнати листенца. И дамите, които са си купили фалчета големи и по някаква причина корените са им изгнили и им е останала една черна розетка без нито един корен, защото те са орязали включително и самия корен не е махнат, само велмена. Нали? Това е нещо пък, което понякога оставям корена, за да може той да се задържа, растението да се задържа над някакъв субстрат. Тоест ти После, използваш, когато... извинявай, използваш жилката, същинския корен, го използваш с цел опора. Да. И друго нещо искам да кажа, то е свързано и с засаждането. По принцип на хората, че орхидеите трябва да се засаждат по начин, по който да не им позволява корените да се движат. Задължително трябва да бъдат фиксирани, да не се клатят, защото корените умират, когато започнат да се местят. Дали са котлеи, дали са фаленопсиси. Изключително важна вметка е това, да. И Да, много трябва хора да не го бъдат знаят. много добре застопорени, защото ето това е едно малко дребно нещо, което може да убие корените, а те да са си мислили, че е от нещо друго, примерно, или да не знаят. Това е много важно, basic такова правило. Затова ги ползвам тия жилки за всеки случай, нали, за да може да се използва и това. Отделно, нали, там клечици, каквото и да било, щипчици. И е много-много дълъг процеса на реанимация на тези големи растения и не винаги се заслужава за някои растения за 20 лева от Kaufland. Да. То там е въпроса с преценката. Добре. Ако искате, мога да... Деси, ако искаш... Ти ще кажеш за дезинфекцията, нали, естествено, когато аз ще кажа за един... Ще кажа първо за един такъв начин на реанимация, който за първи път пробвам, защото първо аз много не обичам да реанимирам, нали? Нека да бъдем честни. Изключително рядко реанимирам. И слава богу, изключително рядко ми се налага да реанимирам растения. Нали? Цялата философия на
това, което се опитваме да, как да кажа, на словото, което се опитваме да разпространяваме по групите за гледането на орхидеи, ако може, нали, да няма нужда от такива видеа като днешното. Нали, целта е да си гледаме добре растенията, за да не ни се налага да знаем как да ги реанимираме. Та, както и да е, аз наскоро си купих жив сфагнум и понеже успях да си изгния корените на едно хубаво малко фаленопсище, реших да пробвам да го реанимирам в жив сфагнум, защото съм чувала, че това е the best of the best, така да се каже. И тук съм снимала какво съм направила и най-странното е, че всъщност има коренче ново. Защо да е най-странното, нали? Това трябва да се постигне. Защото, Неверни. искам да кажа, че явно този метод наистина работи въпреки мен, защото аз просто го сложих растението там и го оставих и след 3 седмици просто оня ден реших да видя какво става. Без да го отворя нито един път. Дай да видим сега и ние какво става. Какво става? Я да видим. Значи, първо защо така нищо не се вижда, хора? Ужасно е. Сложила съм сега, тук ще спра. Искам да обясня само, че съм го сложила в една купичка пластмасова, където има жив сфагнум и съм го плеснала отгоре това фаленопсище. И отгоре му съм сложила по-голяма пластмасова така. То пак е от, как да кажа, като саксийка или като кашпа пластмасова, от храна, нали, пластмасова опаковка, като купол, за да повиша влажността, защото иначе този сфагнум живия така или ще умре, ако влажността е ниска. И ужасно качество на видеото, хора, много съжалявам, но ето имам корен. Вижда се корена. Да, ти представяш ли си? Беше 0 човек, 0. Сега пак ще опитам Виждам, без него няма нищо друго. няма. Okay. Обаче, защо така ужасно лошо качеството? Това ми е кутията. Да. Колко често за този месец си сипвала? Отваряла ли си го? Не съм го отваряла, не съм сипвала нищо. Не. Това преди няколко седмици го сложих с 0 корен и примерно вчера го отворих да видя какво става. Нищо не съм го правила. То си седи живия... Да, кажи. Не, кажи ти. За живия сфагнум исках да кажа, че по принцип, като се слага в нещо друго живо, или растение се сложи в нещо живо, мъх, каквото и да е, това има така известни антибактериални свойства. Тоест не е също като да се сложи в, не знам, какъвто и да е друг неорганичен субстрат или органичен, пък не жив. Много по-добре е като е жив субстрат, защото наистина предотвратява това мухлясване и плесенясване на субстрата, което може да се получи с неживия сфагнум. Така че то си е като микросреда някаква си създават. Да, но за съжаление аз примерно не мога да поддържам жив сфагнум, освен в някакви такива специални условия, както под формата на трябва да е затворен. Жив сфагнум в саксия с корите, примерно в някоя котлея, няма начин да ми се получи, защото той просто той иска висока влажност, много влага, пък аз, нали, знаете, че поливам, когато всичко е на кокъл. Така че няма как да стане. Малко след това даже поливам, да. Но, ето тук сега ще видим това видео как ще се вижда. Тук ви снимах. Там е кутията с живия сфагнум. Да видите как изглежда. Много е забавно. Много е готин. Да, много е готин. Постоянно седи затворена. Това е умрял сфагнум. Както съм си купила, това е полупресован се води. И това е същия сфагнум, който съм била увлажнила и тук даже е почнал малко да засъхва. Не е толкова влажен. И това е едно и също нещо, така да се каже, нали, за сравнение съм го снимала. Да, значи експеримента с живия ми сфагнум за сега работи, както съм чувала, че, нали, това било най-доброто в жив сфагнум да се реанимира. Знам, че има хора, които реанимират в горски мъх.
Но това Има, е, да, не знам как работи, но е научни статии има, че муховете, живите мъхове имат такива антимикотични свойства и затова са толкова добри като начин за реанимация. Мгм. Само да ви кажа, това не знам дали се вижда при вас. Имаме 10 минути до края. Ако искате, ще мина съвсем набързичко през тук нещата, които съм снимала, защо съм ги снимала, за да ви покажа, че всъщност когато реанимирам, добре де, аз не реанимирам много, но все пак, или ако пресаждам, изобщо когато работя с някакво растение, а, м, ползвам доста неща. Така, за дезинфекция. Значи, първо винаги имам ръкавици вкъщи. Не знам вие дали ползвате, обаче заради опасността от пренасене на вируси, понеже и без това колекцията ми е пълна с вируси, аз като работя с някакво растение, задължително съм с ръкавици. А, тук съм си снимала ножичките, с които режа. Те са като моите. Ама разбира се, те са на фискали. Като моите. Казаха. Те са Фискър, да. най-страхотни. Фискар, това са най-добрите. Тук място за реклама. Много Задължително. са фини. Много са добри. Много са добри тия ножици. Тези ножици, аз когато режа нещо с тях, нали, ако ще реанимираме и почистваме нещо до здраво, нали, между другото, да, ако ще слагаме примерно на водно или по принцип каквото и растение, ако ще реанимираме извън субстрат, пък и в субстрат, трябва да го почистим, според мен, на макс от всякаква мъртва тъкан. И тук влизат ножиците в действие, като тия ножици аз ги стерилизирам и то как го правя? На памуче или на такова памуче за почистване на грим или на обикновен памук. Слагам спирт, това е снимка на спирт, и намазвам хубаво и след което минавам с горелка. Тоест аз дезинфекцирам не само с спирт, но и обгарям, за да махна и да всякакви гъбички, ако има по ножицата, вируси и така нататък. Другото нещо, което съм снимала, момент, това е, кажи го, ето това е Физан 20, което също се ползва за дезинфекция. Това нещо доста малко хора предполагам, че ще го имат, разни луди, такива, които сме в орхидейното хоби, по-скоро може да имаме и да сме си го поръчвали. Това е, и аз не знам точно как да го нарека, това е един препарат за дезинфекция, който тук съм отворила, за който се смята, че може да убива дори вируси, и тук на сайта им има специално... Рекламират го като панацея. Да, като панацея абсолютно го рекламират. Аз специално съм го ползвала основно за стерилизиране на инструменти, а не за реанимация и дезинфекция на растения. Но тук има много подробно как различните видове употреба, нали, в саксии, на cutting tools, как 10 минути тук пише да се остави в разтвора за стерилизация. Тук, между другото, за пушачите се говори, т.е. пушачите понякога имат по ръцете си мозаичен вирус, който се пренася от тютюна върху ръцете им и съответно оттам може да зарази орхидеята. И тук има пак, нали, как се ползва. Та казва, че това е панацея, манна небесна, много добро. Честно казано, не знам, но много го хвалят. И е доста скъпо. И... Не съм сигурна Откъде дали го може да купуваш? се намери някъде в момента да си го купиш. Точно. Мисля, че от Акерне го имаше. Мисля, че Моето беше оттам, да. нали? Оттам Акерна е една оранжерия за орхидеи и мисля, че там го продаваха. И в европейската еклахенера го има. Така Мисля. ли? Виж, аз не знаех. И така, тук какво друго ползвам? Цвети беше споменала. Кислородна вода. Тук е една лека вметка. Кислородна вода е водороден пероксид от 3%. 3% разтвор на водороден пероксид, това е кислородна вода. 30% разтвор на... Разрежда, да.
Така. Не се разрежда, Не се ползва се разрежда така. и се ползва разрежда. така директно. Да. Защото съм чела някакви Но неща на точно сорта на 3%. слагам една лъжица в 1 литър вода, нали, тинтири-минтири. Така. И процента вече става никакъв. Да. И Процента става хомеопатичен. да, точно това щях да кажа, че става хомеопатичен, абсолютно. И това е различно от 30% разтвор на водороден пероксид, което е перхидрола, с което, нали, едно време нашите майки са си изросявали косите. Така че 3% разтвор на водородния пероксид, това е кислородната вода и той се ползва директно. И като се сложи като се пръсне от него върху корени или по-скоро върху изгнили корени, то започва да фъщи, да прави ни балончета, има супер силна реакция с такива всякакви мъртви тъкани, да кажем, действа дезинфекциращо, след което след няколко минути реално той се е изпарил или разградил или не знам в смисъл как. Той се превръща в чиста вода. Да, изпарява се и остава само вода. И това е. Да. И това е нещо, което ползвам. И убива охлювчета. Също. Виж, охлюви почти никога не съм имала. За яйца на охлюви и за охлюви е много добро средство. Добре. Тук сега ще покажа една снимка на Супертрайв с един дисклеймър, че всъщност аз не съм го ползвала май. Или ползвала съм го при пресаждане. Тоест, както този вкоренителя на Хеси, при пресаждане е добре да се ползва. Аз съм ползвала Супертрайв за пак така, когато пресаждам растение, да по-лесно да се вкорени. Това пак вътре има горе-долу същите неща, в смисъл пак са витамини, минерали и така нататък. Имаше една песничка на реклама по телевизията, където пеят витамини и минерали. Просто в ума ми е постоянно тя, като кажа витамини и минерали, както иде. Така, между другото имаме 3 минути до края. И горе-долу това май си бях записала. Я да видим плана. Успяхме ли да го изпълним? Така, само секунда. Сещам се една дума за канелата и една дума за калиевия перманганат съвсем набързо. Чия калиев? Който ползва калиев перманганат да казва, защото аз не ползвам. Аз дигам ръка. Калиев перманганат ползвам горе-долу 2-3 кристалчета в литър и половина вода. Разтварям бледо-розов разтвор. Това може би сте го чували вече. Наистина много бледо-розов разтвор да стане. Обикновено като пресаждам растение, което е дошло отвън, в смисъл не е мое растение, което пресаждам от старата му саксийка в новата, и отвън дошло, го накисвам за около 20 минути в този разтвор. Дезинфекция, мисля, че му е основният принцип на перманганата. И след това просто си го съдя растението, да. Добре. Деси канела. Бързо имаш минута и половина. Да. Канелата е чудесен антисептик и засушава раничките. Канелата не ползваме върху корените, защото корените започват да изсъхват от канелата, защото тя има силно засушаващо действие. Ползваме за разрези на листа. Когато резна някое листенце, по което има тръгнала някаква гъбична инфекция или бактериална, за да я стопирам да не върви надолу. Нали, говорим за рязане от горната част, нали, ако е тръгнало отгоре надолу към розетката, и запечатвам с канела, с пръст, просто е така лекичко или с някаква четчица и толкова. Вместо канела може да се ползва и активен въглен. Но да си поръсите корените с канела е абсурдно. И с това, момичета, завършваме, защото времето ни свърши. Спирам да шервам и спирам да снимам. Хайде! Всичко добро! Бай! Чао! Бай!